Здравейте, нещо, които ме гледат. Аз съм Dark Hunter BG. В момента ще снимам някакъв туториал. Ще покажа как да работи с OBS. Нали, влизате в интернет, теглите се от сайта им. Няма да теглите, просто ще изтеглите класика. Там никът към тази да а просто за да снимате, не да обработвате. Тя е втората в оригиналния сайт. След като отворите програмата и инсталирате там, я отворите, ще ви излезе и това тук. Първо, за да може да снимате, трябва да се добавите сцени. Add сцен тук и тест, например, аз те ще напиша, вие каквото си име искате напишете. Аз написах за екрана екран, а за гейминг написах тест и вие в момента нищо не виждате, защото не съм добавил sources, някакви такива работи. Сега само да покажа. Адвате тук дясно бутонче на това прозорче тук. Add и например Monitor Capture е за монитора да екрана, нали? Аз тук на теста ще го адна. Monitor Capture. Тук после след това ще ви излезе някакво пак да пита някакви колори и такива. Просто натиснете OK и готово. Не го барайте, нали? И това е за екрана, а за гейминга значи пак адвате, само че Game Capture, то след като го адните, нали, трябва просто, нали, да влезете в някаква игра и така да пуснете видеото да записва, защото иначе няма да ви записва. Ще ви седи на черен екран, ако сте нали, като включвате играта. Влизате в играта и така включвате видеото да записва. И за да махате сцена или да ренеймните, тук rename и така, нали, за да премахнете remove. Друго, тук микрофона, колко силно да ви звучи. Мой е на 50% и това е на 50%. Това е други шумове от Skype и такива работи, нали, песни, например. Edit, нали, тук Edit Scene. Тук беше за гейминг, но аз не го барах, нали. Просто може и така, направо да си го добавите. Няма да ви тровя главата с това сега. То е просто да си добавите, например, за определена игра. Но много ще си играете с това. Влизате в играта, излизате и така нататък. Така е по-опростено. Така, да минем към сетинга. Тук аз просто промених български или английски. Там и други езици има. Мой е на английски, просто така ми е по-удобно. Тук ще ви е на 1000, променете го на 3000, така е по-добре. Дори да ни стримвате, по-хубаво е. Те са моите настройки. Това мисля да го променя на 160, ама ще го ставя така. Просто трябва да е на 100 и нещо там като стримвате. Тук само промените това на 3000 и други не барайте. Това е като записвате видео, къде да ви го запише тук, и второто, нали, ако първото ви се прецака, второто, нали, да е такова, но ви трябва силен компютър за това. Затова не ви го препоръчвам второто да си го пускате. Само първото. Като стримвате тук, значи тук избирате кой, нали, сайт ще стримвате. Аз Twitch и тук, нали, пишете кода, нали, слагате кода
избирате, например, коя страна. Това е най-близката. Чакайте сега. Това е най-близката до България. Това е станция или нещо там такова. Най-близката е това. Тук пак къде да ви записва клиповете. Друго зато и няма какво да кажа. Я сам да видя. Добре. Значи, като записвате, си го оставите така. А като стримвате, си го промените на такова. Защото вие си мислите, че стримвате, а пък то се оказва, че си записвате клип. Просто ще трябва да ги местите като стримвате и така нататък. Видео. Тук ми е видеокартата и такива за екрана. Колко, нали, да снима, например, целия или половиния екран и така нататък. Тук си може да си го променяте. Ето има тук такива. Но аз си го оставям на къстъм. Тук нищо не съм пипал. Аудио. Тук също за микрофона. Просто тук си намирате нали, микрофона. Ето го микрофона тук. Аз в момента мисля, че използвам на лаптопа микрофона, не на слушалките, но не знам точно. Така, тук да преминем. Тук Start Recording, Stop Recording. Просто слагате бутончик или такова, да. Нали съм спрял да записвам. Добре. Така. Това няма да го пипам. Тук си го промените на Height, ако ви е слаб компютър, ако е много силен. На Idle и така нататък. Тук нормално. Така. Тук нищо. Тук просто съм си enable микрофона. И тук, като го включи това, се чува като някакво ехо такова. Не знам сега как се чува този звука ми. Друго няма. Друго за си така. Тук това просто да проверите дали работи. Сега няма как да стопна видеото. Това го натискате и проверявате дали монитор кепчера или нещо там работи и как записва точно. Така. Вие ще се разберете с, нали, един-два пъти, като си го като си поснимате по едно-две клипчета. Това беше всичко. Чао!